И здравейте хора, сега ще снимам клип, сам съм, но пак ще не се интересно, защото вие гледате мене. Аз съм интересен. Така, сега пишете в коментарите, ако искате нещо. И пишете, аз искам да се включа към клиповете ти и ще ви дам сервера. Ще ви напиша в чата, ще ви дам сервера и ще видите. Като снимам, някой път като снимам, ще ви покажа сервера IP-то му. И ако искате да снимате с мене, пишете ми. Пишете, че искате да снимате с мене, ще играем в този сервер, ако искате може и друг. И ура! Айде сега да се продължаваме оцеляването. Да. Чакай малко в мината. Да, добре. Тук има ли някакви китове между другото, аз не съм гледал. Кит старт. Я хубаво. Пак е хубаво обаче. Остана бе. Ето му преса. Хубаво, чакай, точно имаме ли си имаме? Опа, ай така. Така, аз съм на български хора, само да знаете. Тук няма нищо, ама ще започна да копая на тук. Опа! Аре бе. Така. Само някой нищо не му подгоня заде. Ако видите там, айрон. Да, аз съм си тишър пак, хора. Мога да ви го пратя. Финка. Това просто така е. Ето, вижте. Желязна руда. Отде пък ще дойде гравела. Баси тук. Маките да и ба! Верно пак бе, верно, да. Ние пак тук той сме под такова. Тъй че на друга ден започвам да копая. Да, добре. Така. И ми смятаме тук да няма. То ти гравил ли е? Не се че дърт. Го дърта. Да, това е дърт. Ще тия тая малко надолу да е какво. Нищо. Хубаво. Така. Така. Хора, знаете, че са ми много дълги клиповете, но просто много се забавлявам и затова ги правя дългички. Една нощ просто не снимах, защото баща ми спеше и не исках да го събудя. Имаше голям смях, говорех с един мой приятел, голям смях имаше. Дърпах го с въдицата, лодката му дърпах, той... Аз качах, виках, дръж. И направо много смях беше. И да, тук ми се събуди изведнъж като се смях и... бой. И ме наказа. Ама не съм снимал тук аз. И пише гадното. Да, за сега сме добре. Аз ще правя още атоми, че ще свършват леко. Ама тук пък е старт, нали? Че са ти... Да, ти от... Това ми ли беше, хора? Име ли беше? Чакай, трябва да свеча. И тук те ще свети на този. Опа! На. И ти име ли беше там? Сега не се цели. Чакайте малко. Не, значи няма име. Чакай. Бак. Така, да. Спамяме тук. Забелязвам, че на малък кръвцето ще се пояме на пържолчица. Не знам, обаче аз винаги те оставам на 3 сърца. Защо и аз не знам. Като влезе в сервера съм на 3 сърца. И пак стана тъмно.
Не, пак стана тъмно. Не. Ти не отрази. Ти ще направи всъщност. Или така. Да. Така. Сторчо. Айде преди искаш айран, и тъс мина беше пълно с айран. Да не ви казвам колко много. Намерихме поне 2 стъка, ги изхъбихме и заедно станаха пълно. Мамели ма чуди защо. Още там е морето пък. Или че? А не? Да, верно, там беше. Тръгнахме на там, да. Значи, чакай да сложим торч. Хубаво, намерихме си кол. Пак ще го вземем в всеки случай. Ние си направихме чест за руди, за храна, за дърво и вече другото за глупости. Чакай, чакайте, че сметнах кирката. Така, добре. Тук да имаш нещо, нали? Не, яко. А тук е това какво? Не го взечам там. Хора, много яко. Много яко, хора. Happy birthday, точно не се чува. Happy birthday. Да, съжалявам, че го пея, обаче вчера бях на рожден ден. Какво да направя? И хора, да знаете, ако искате още клипове, абонирайте се. Ако искате в моите клипове, пак се абонирайте. Не, ако искате в моите клипове, пишете нещо. Пишете, аз искам в клиповете ти или нещо такова. И дай си скайпа, аз ще ви го дам. И ще говорим, ако искате ще снимем 2 клипове. Да, също. Само там горе не съм светлил, не съм виждал какво не. Сега ще видя. Всъщност виждал съм де, но просто не съм осветлявал, защото нямахме торч. Яко бе. Чакайте, видях вода. Вече на стах сигурен съм. Не. Да, стак е нещо, знаеш. Не бях си. Да, аз смятам да е тъй като пак да го града с такива кратки. Чакай, тук можем градина да направя ли между? Да, аз тук направих ги, ама нямам. Хора, моля ви да звъните. Много обичам да играя с хора. Защото вие сте моите огънчета. аз съм пиша Sonic Fire, вие сте моите огънчета. И ти не мога ли да го чупя? Гей! Баси тъпото! Какъв си гей тъп? Грозен, гей тъп.